Ма ти си много проста. Още един път, ако ти изневерим, го зарязваш. Разбра ли ма? Всички моля таксита вреда, добър ден. Маска, дай на такси, Макси, така, ало. Откъде? Я знам, ме. Господине, откъде не дойде да ви вземе таксито? Я знам, ме, някаква спирка. Ами там не пише ли някъде на тази спирка? Патриарха ли, матриарха ли? Какво е? Не знам. Един момент. Едно малко хюмнетко иска да се поръча едно такси. Откъде? От Патриарха. Няма проблеми, аз ще го взема, аз ще го правя, ние го спокойно. След колко време? Кажи му, я знам, сега ще доспа такова още 20 на минути. 30 макс. Ще го взема. Чудесно. 20-25-30 минути. 35 максимум ще пред. 3. Чай малко е. Тези диванията новите много ги обичам. Ей, сега ги как ще го пранкна. Оп! Ти ли си за твит такси, Макси? Аре, колко време ще чакаме? Где да знам, аз се оглеждам за някакъв клиент, милиент. Той онуй. Към после, мосле, не даш никакъв знак, мак, ау. Ай, дърпай, че имам нова поръчка. Чакай, где тръгна, бе,